Знаете ли какво е това, за какво служи и как правилно да го използваме? Всичко това и още много друга полезна информация ще научите, ако изгледате видеото до края. Пожелавам ви приятно гледане! Здравейте отново! Аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът ЕлектроСтар. В днешното видео ще разгледаме устройството и основите на релето за управление. Всъщност релето, това е електромеханичен превключвател. Релето намира широко приложение в бита при комутацията на хладилници, перални машини и готварски печки. Релетата също така се използват, когато е необходимо с един управляващ сигнал да се управляват много на брой вериги. Всъщност основната разлика между контактора и релето е, че при релето контактната система е значително по-проста, докато при контактора може да има значителен брой контакти, някои от които се затварят, а други се отварят при протичане на ток през управляващата верига. Има различни типове релета, които се различават според устройството си и предназначението си. Например, това са токовите релета или напреженовите релета. Реле за мощност, реле за осветеност, реле за налягане, реле за контрол на изолацията и други. По принцип на работа електромагнитните релета биват магнитно-електрически релета, електродинамични релета, индукционни релета, съществува и отделен клас полупроводникови апарати, които при изменение на определени физични параметри на средата превключват електрически вериги и също ги наричаме релета. Най-разпространените релета, това са електромагнитните релета. Те се състоят от електромагнит, магнитопровод от феромагнитен материал и намотка на вита около магнитна сърцевина, котва от магнитно активен материал и превключвателен механизъм. Електромагнитните релета са главно два типа – токови и напреженови. Те се разпознават по структурата на намотката. При токовите релета намотките на бобината са от дебел проводник и малко на брой, като се свързват паралелно на товара. Намират приложение в различен тип токови защити. А например, напреженовите релета са с бобина, на която намотките са от по-тънък проводник, но много на брой. Като по този начин се получава висок импеданс и при паралелно свързване с консуматорът токът, който протича през бобината, е относително малък. Как точно действа самото реле? Когато подадем напрежение на намотките на бобината, практически в намотката ще тече определено количество ток, който ще предизвика електромагнитни ефекти. Под действието на електромагнитна сила, котвата ще преодолее силата на изтегляне на връщащата пружина и ще се привлече към сърцевината, като по този начин ще задвижи движещия се контакт към статичния контакт при конструкция нормално отворен контакт. Когато бобината е изключена, електромагнитното привличане ще изчезне и котвата ще се върне в първоначалното си положение под силата на реакцията на пружината, освобождавайки подвижния контакт и ще върне релето в първоначалната му позиция. И контактите на релето, ако са нормално отворени, ще се затворят, ако са нормално затворени, ще се отворят. По този начин на изходът имаме промяна на състоянието на електрическата верига. При някои релета страничният контакт е кръстен конпорт. Недостатъкът на всяко едно реле е ограниченият електрически живот на контактната система. При всяка комутация се образуват електрически дъги и искри, които се натрупват като нагар върху контактните площи. Когато този нагар се увеличи с течение на многото комутации, той започва да пречи на преминаването на електрическия ток през комутиращия механизъм. И съответно релето започва да не работи правилно. За да се избегне този проблем, са създадени релета, които са с вградени електронни компоненти. Например, резистор, свързан към намотката на релето за по-добро сработване. Или кондензатор, включен успоредно на контактите за намаляване искрението и смущенията. В заключение може да кажем, че релето е много важна част от електрообзавеждането. А сега нека да пристъпим към практическата част.
както виждаме нашата стара система. Тук имаме захранващ блок, трансформатор, който трансформира от 240 V на 24 V право напрежение. Съответно имаме реле и осветително тяло. Нашето LED осветително тяло е с два варианта, два режима, зелен и червен. Съответно по този начин може да тестваме двата режима на релето. Включен контакт и изключен контакт. Така, какво се случва? Подаваме, след като подадем напрежение на трансформатора, трансформираме на 24 В право напрежение и съответно имаме плюс, който отива директно в осветителното тяло, и минус, който ще прекъсваме през релето. Този минус, за да го прекъснем, трябва да го закараме в компорта номер 11, съответно в нормално състояние, без да му е подадено напрежение на релето. Номер 12 контакт и номер 11 имат нормално затворена връзка, което значи, че след като подадем напрежение към релето, ще имаме единият цвят, ще свети. Другият цвят, след като заработи релето, ще промени статуса си. Сега това и ще тестваме. Подаваме напрежение и какво се случва? Както казахме, плюсът отива директно в осветителното тяло, минусът минава през релето и през нормално затворения контакт влиза и задейства една от светлините, в случая червената. След като подадем и плюс към нашето реле, ще смени статуса релето и ком порта 11 и 12 вече няма да имат връзка, ще се прекъсне, а ком порта 11 и 14 от нормално отворен става нормално затворен контакт. Сега това и ще тестваме. Ето, дадохме вече и плюс и минус имаме към релето, съответно сменяме системата, вече имаме затворен контакт 11 и 14, вече затворен контакт и съответно свети зеления цвят. След като го пуснем, връщаме статуса на релето. В наобщи линии това е принципът на релето. По този начин действат, вече са според физиката различни и така нататък. Темата с релетата е доста обширна, но се надявам да сме засегнали по-важната част от нея в това видео. Ако видеото ви е било полезно, ударете му един лайк, споделете го с приятели. Също така, абонирайки се за канала, както знаете, участвате в ежемесечната томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам като подарък такава рекламна фанелка на канала и подарък изненада, предоставена от фирмата WhiteBall. Както знаете, когато пазарувате в онлайн магазинът на нашия спонсор фирмата WhiteBall и използвайки нашия промоционален код за цели 10% отстъпка на всички инструменти, по този начин вие спестявате пари и помагате на канала за неговото развитие, за което искрено ви благодаря. Също така, задължително трябва да изкажа специални благодарности на всички, които натискат бутона Благодаря. Супер благодарности и по този начин подпомагат финансово канала. Благодаря ви! Не ми остана нищо друго, освен да ви пожелая много-много професионални успехи. Чао-чао!